Здравейте! Искам да ви дам една рецепта за много лесно и бързо масло за зачервяване, екземи, псориазис, напукана кожа или просто е така. Аз го използвам, нямам такива проблеми, аз го използвам, защото има прекрасно въздействие върху кожата. Това е маслен крем, но благодарение на съставките в него, на самите мазнини, които съм използвала, има изключително кадифена и копринена текстура и усещане върху кожата. Всичките масла, които ще опиша отдолу под видеото, се разтопяват на водна баня и се слагат в хладилника. В момента, в който започнат да се захванат и станат като много меко масло, можете да започнете да ги разбивате с миксер до удвояване или утрояване на количеството им. Както казах, ще напиша отдолу рецептата.